Това е камък, това е колело и е Мартин. И това е свърляне. Той Но... ти отдели спиците. Така, Стюпи 3. Знаеш колко си ми е кеф? Спиците! А ти говориш като Боби Русио. Спиците! Емо, а ти в момента се държиш като него. Бани шок. Дебел гъжът, моят приятел. Това ни уредвата, стоя с му уредвата. Силната музика. Нали не се качва това в интернет? Да. Ето. Били! Ево, ти зритам ме копанак. Не! Добре сме хардкор! Добре, че Мартин да ти оправиш нещо. Мартин, ти си покали му гумата или не... Ходите се пенки от една. А? По принцип трябва, ама... И аз това питах, като паднах вчера рампата. Ще пенка, бе, братле. Тега му ли беше? Да. На едната страна беше стъпил на болт, от другата страна стъпил. Как да спре видео купане? Къде Тони, бе, братко? Не смеш! Прееба ли го вече? Не. Сигурен ли? Напълно, иска се. Нали изтърте търкана надолу? Абе, кой е то Котич, бе? То за първи път ли това? Котич? Не го ли знаеш, бе? Не. Ти букух за това. Как не го знаеш Котич? Това откъде е известно то? От тази песен. А други песни поне има ли? Има? Колко? Друга версия на същата песен. Пак Верно ли? качена в YouTube. Издате Тони? Тони, къде отиде, байде? Ево там нещо се пълзя. Колко тото от тебе те снима? Емо! Тони! Видя ли баничките как се преби, бе? Не, ще видим тук. А ти какво правиш? Там, бе, братле. Шурикена? Мале го човек, мале го. Да ти помогна ли? Не. Окей, дръж Мартин, кой снимаш ще помогна тонко. Не, аз ще ви снимам как пада тай. И ти си литаш тук да сол. Няма какво го питаш. Ево! Значи, на 3, 1, 2. Това се как се пера. Помага, ема скита какво? Да. Емо, пати много. Емо? Да. Добре, долу правят по-големи прозати, отколкото тука. Да почнем да слетявам некъде. Чакай, още не съм направил 3D-то. Ма така ще го откараме до 3 дена, бе. Вътре парчето така по-малко. Дай ми коцето, почвам. Чакай, още не съм ги засипал с вътре. Чакай, искам някоя раница го сложим дали се книга. Добре, аре малко е така да те поснимаш там. Имам скипка за простор. И тук е скипка. Трябва само да имам фотоапарата да не ти снимам само краката.
Те дух поправят, бе. Какво търсят? Трябва да питам кой е това. Защо ми е стръмно кой е това? Нищо. Те с малко се върнем и тебе да те поснимам. То ми е забавно ще. Прави от централна перспектива. Да. Как не го обаче? Пак поче си. Емо? Да. Mai си куловод. Не, спокойно, дай. Емо. 3 секунди. За какво? Едно. Не се ебам. Да е, бе. 3, 2, ще вземем на разпачет. 3. Да е, бе. Оу! Алекс, да го целим. Цели фотоапарата. Фотоапарата или Мартин, кой да целим подяви? Мартин бе, как фото? Фотоапарата, ще караме после. Мартин, ако го снимаш, това е вълци према, ако не го снимаш, бой. Мартин се цели. Емо, бе. Дай двамата, ако може. Мартин, Баре, стегнете си двамата, бе. Абе, той дори там, ама подай, аз стегни ме върто. толкова като ти така. Мартин се цели. Емо, ще си вярвам. Не? Емо, накрая ще хванем крака. Обещавам ти. Аре, стегнете се, Мартин, снимаш ли? Ей! Аре, спрете, бе, поне за Защо да ми тука. пустиш, мамка му? Мартин, Защото ми стъпват и двамата върху скиците. Не, верно! А, Али не се не станете бой. тук и се бийте. Я да го духаш. Добре. Аре, бе, по... Не снимай се. Не го снимам, въобще. Карах Мартин снима задница, бе. Емо тук, Емо. Ти ми снимал задника, като бойш ти първо. Спри да снимаш вече.